Здравейте на всички! Днес, както виждате, ще играя GTA San Andreas. Няма да изпълняваме никакви мисии, ще правим каквото си искаме. Та минах 5-6 мисийки и суитът ми се обади и ми каза да се преоблека и ето сега се преоблякох. Сейфнах играта и ще играем такъв преоблякан за Grove Street. Да бъдем... за да може CJ да бъде част от Grove Street. И да, тук горе над къщата на суитето и неговото кръгче за мисия. Какво ми казва, бе? Какво ми казва, бе? Какво ми казва, бе? Ти ли ми каза нещо, бе? Ай, сега ще го накараме да умре. Аре, бе, бък. Така, мри. Щом ме обиждаш, значи ще умреш. Та това е едно кръгче за неговата мисия, но както казахме, няма да изпълняваме мисии. Над неговата къща, там на покрива има някакво оръжие, което ще отида сега да го взема. Знам всички тайни оръжия в Grove Street. Така че ще взема всичките. Само да се напъна. Това беше първото оръжие, сега второто оръжие спрей. Сега падаме тук. Сега ще покажа къде е третото оръжие. Его там, един пистолет. И сега ще покажа последното и четвърто оръжие. Окей, само да отидем зад къщата на Райдър. И зад къщата на Райдър имаме лопата. Само че ми казва да си я сменя с тази бухалка. И аз ще си я сменя с тази бухалка. И изхвърлих бухалката. И сега какво да правим? Там видях, че има баскетболна тъпка, защото можем да играем баскетбол. Сега пък изчезна. Не, наистина тук имаше баскетболна топка, ама сега няма. Изчезна. Карай. Да не е за това, бе. Не. Лътъха. Изчезна ми. Наистина тук имаше баскетболна топка, макар и тя изчезна. Сега тук колите на Sweetie Rider ги няма, тъй че ще си откраднем една. Както се прави в GTA. Стой! Фак. Чакай. Окей. Уж тая кола ще се паркира, тая ще открадна. Това е колата на нашия отбор. Макар и няма значение, пак се открадна. Добре. Ще сме на радиото, защото ме дразни. Добре. И сега отиваме в територията на Баус, за да ги трепеме. Или чакайте малко. Аз знам едно място, което е перфектно да се забавляваме. Само да отида до там. Воу. Къвдри. Оле! Как щупих дървото. Окей. И сега... тук ми изписва, че мога да си купя една къщичка. Дай да я видим тая къща. Каква е тая къща, бе? Къде е тя? Ето е къщата. Искате ли да я купим? Само, че нямам достатъчно пари. Аз знам как да си изкарам пари. С един код, чакайте. Не само ми дава пари, а ми дава и цяла кръв и цяла броня. Само да...
Yes! Купи се. Сега ще я разгледаме. Нали се пак, ако си купя една къща, все пак искам да я разгледам. Добре, тук е хубава стая. Чудесно, бе. Тук хладилник, все пак. Хола. Тук... това е гола жена. Това е жената от Grand Theft Auto, от такова, както иде. Това е жената от GTA Vice. Чай, че се бъркам и аз. Тая жена е гола. Вижте и газа. Добре, това е жената от GTA Vice City. Добре, ще го сейфна на цифрата 3. Опа, чакайте! Не сме разгледали едно нещо. Забравихме. Тук е. Това е гардероба, само че няма се преобличам. Окей. Всъщност това не е моя къща, ми е нещо като сейф хаус се казваше. Окей, ама ние си вече си имаме къщичка, но няма да вземем тако. Имаме си басейнче! Бах ти тъпия басейн. Стига ми до краката, човек. Добре. Сега, опа. Отиваме на якото място, което ние сме до якото място вече. И то е плажа. Окей. Офак. Шибаните балас. Окей. Чакайте малко. Добре. Кой? Линейката. Линейката ще ги съживи. Ама мен не ми пука. Там има някакво колело, ама... Аз за какво да го взимам? Аз имам количка. Окей. Тук има един фитнес, само че аз нещо не мога да помпам копчетата, защото ми са някакви бъгнати. Все пак като са много тънки, нещо не стават и не мога да тренирам. Защото все пак играя на лаптоп, а понякога бутоните ми са бъгнати, като тренирам в GTA San Andreas. Тук има още една къща за купуване. Мотор! Няма да я купя къщата, защото тогава ще се спалне мотора и ще стане гадно. Ако срещна ни балас, ще ги застрелям, защото имам оръжие в ръката, като кара мотора. Само че трябва да ги пресрещна някъде един балас. Чакайте малко, само да намеря къде са тия балас. Сигурно в тяхната територия, ама мен ме мързи да ходя до там. Пак жената от GTA Vice City. Опа. Не моторче, ела тук. Така. Добре. Чайте. Имам една идея. Само да... Ето. Нави граждани на Лос Сантос. Опа. Голема полиция. Но това не е проблем, защото близо до мен има звезда. Бас якото. Какъв късмет, хора, имах. Окей. Фак. Ма ние бяхме тук, чай сега. Дори няма да се извиня. Защото това беше епично. Добре, забелязах, че обикалям в кръг. Но кара няма значение, просто ще си сейфна. Омага, аз съм много прост, бе. Защо просто като си купя къщата да не сложа мотора веднага в гаража? Това ще е много яко. Чакайте само. Само да паркираме и тук. Да си купа пушката. Къщата.
Окей, това беше неловко. Добре, сега да си прибера моторчето. Така. И да, ето, прибрахме си моторчето. Сега нека разгледаме къщата. Ми че тя е една и съща, бе. Да, what the fuck, тя е една и съща. Окей, кара, няма значение. Това си е просто сейф хаус. Добре. Сейвнахме. Санта Марио Бич. Окей. What? Нещо ми бъгна. О, мага, колата още ми стои отпреди. Оле, бас якото. Аз ще я взема. Окей. Да, вече си купихме 2 къщи. Та забелязах, че обикаляме в кръг и реших да се кача ето тук догоре. Какъв проблем, че се качваме. Опа. Добре, само че... Мале! Накосан беше да ударя полицая, за да ме гони. Оле, мале, какъв късмет извадих. Мале. Окей, хора, опа, извинете. Ще се върна след малко. Майката на CJ е умряла. Нека дадем 1 секунда мълчание. Готово. What the? Как така гроба се вижда, бе, човек? И как така стъпвам върху... Окей, това е бък. Кара, няма значение. Еми, хора, мисля това да бъде за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, намокрете си краката. Окей, няма значение. И да, наистина, надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, абонирайте се за мой YouTube канал. И... Опа. Извинете. Чао.